Здравейте, твичери! Доста от вас ме помолиха да направя клип за начинаещи, за какви 5 примамки да имат в кутията си всеки начинаещ, за да започне. Значи първо, няма как да започнете с 5 примамки. Особено ако сте начинаещи, това означава, че вие ще скъсате. За един излет вие може да скъсате 1, 2, дори 3 примамки, както и повече, зависи от мястото. Ако сте взели 5, оставате с 1-2 примамки, така че няма как да започнем с 10-те примамки, 10-те необходими примамки, които трябва да сложите в кутията си за един излет. Съответно 10 примамки за костур. Не говорим за топ примамки, говорим за видове примамки и как се раздуха. Първо започваме с силиконите, тъй като костура, това което най-много обича, е силикона. Просто той стои долу, в повечето от случаите, долу на дъното. Ето, това представлява силиконче за костур, малко, с глава 5 грама за по-големи дълбочини. Трябва да имате едно с 5 грама, едно с 2 грама и половина за различните дълбочини и различни цветове, и 7 грама за по-голяма дълбочина, както и с естествен цвят и нещо по-различно, на което знаете, че може да разчитате. Това са силиконите на Fish Black Mini, отдолу ще оставя линкчета. Ето го, това е с 3 грама глава, това е с 6 грама глава. Общо останаха 5 силикона. Силиконите са ви едни от най-важните, 90% от костурите, лично аз ги ловя на силикони. 5 са силикони с различни глави, различни големини на силикона, различна дължина, както видяхте, от 2 до 7 см, зависимост от пасажа на костурите и зависимост какви рибки преследва костура. Случвало ми се да хващам огромен костур и на 12 см силикон, когато кълват. Когато не кълват, се извинявате до супер малко силиконче. След това, всеки начинаеш, независимо за каква е рибата, е хубаво да има блесна тип въртележка. Това са Panther Martin, долу ще оставя линки за тях, но успешна за риболов и на пастърва. Супер блесничка. Казвам ви го не за друго, защото тя е най-лесна за употреба. Просто мята и въртите без да правите каквито и да било усилия. След това, по същата логика, е клатушката. Клатушката пак се води супер лесно, пак е много подходяща за начинаещи. Костура обича и клатушки, т.е. въртележка, клатушка. И едва ред трябва да имате и едно воблерче. Или плитко газещо, или малко по-дълбоко газещо, зависи в кой слой са рибите. Да кажем, примерно, един воблер. Окей. Другото, което е, може да ги изненадате с някаква примамка, която не са виждали. Това е Powertail, също много добра костурска примамка. Както за костур, така и за пастърва. И цикада. Цикадата също е убиец за костур. Това е примамка, която вибрира, пак се води лесно. Просто мятате, изчакате да падне до дъното и въртите. Другото, което може да направите, е така с придърпване на върха, с леки тласци да я отделяте от дъното. Това беше номер 9 и номер 10 най-атрактивният за мен риболов на костур и номер 10 най-атрактивният за мен риболов на костур, когато костура гони на повърхността, тогава атаките са зрелищни, виждате как по 2-3 костура ви следват примамката, именно това е топ-уотър примамката. Избирате си топ-уотър примамка, която е между 4 и 5 см, 4-5-6 см, която върви отгоре, води се така, долу ще сложа линк и за примамката и видео как се води локър. Като хванете костур на нея, виждате как още 2-3 костура следват самата примамка. Наистина е нещо уникално, е повърхностния риболов на костури. Както става и с попърч. Но до тук бяха 10. Аз предпочитам локър, някои ги ловят и на попър. Но до 10 примамки толкова. Общо взето 5 силикона, воблерче, блесна, клатушка, цикада, пауъртейлче и топ-уотър. И пак това е абсолютния минимум, да не кажа, че е крайно недостатъчно, но да кажем, че с това може да стартирате първия си излет за риболов на костур.
Ето, може да видите някои от костурите, които аз съм хващал. Съм ви бил полезен. Серията от видеа, които ще бъдат за начинаещи и такива, които тепърва прохождат в спининг. А и не само. Не само за начинаещи, и другите могат да научат нещо. Пишете в коментарите кои са вашите любими примамки за костур. Айде! И не забравяйте, абонирайте се и натиснете камбаната за още.